Привет! Всичко на едно място. Машини за боядисване, както и комбинирани машини за шпакловане и боядисване. Единствено при нас Серафимов Systems, град Бургас, улица Одрин 45 и Фарбен, улица Могилата 12, град София. При нас може да намерите всички модели от световно известни производители, включително и машини с нашата търговска марка. Освен това, части и аксесуари за почти всички модели и марки машини, които са на пазара. А именно гюзи, маркучи, пистолети, филтри, клапани, както и частите по самите помпи. Ние предлагаме както оборудване на Грако и Титан, така и на Aero-Pro. Тук са два модела машини. Едната е Super 5, другата е Super 6, които се различават основно по своите помпи и по управлението на моторите. Тяхното предназначение е да пръскат бои, шпакловки и тежки покрития, предназначени за индустрията и строителство, а именно течни хидроизолации, тип течни гуми, полиуретани, хибриди, битуми. Също така в индустрията огнезащитни покрития и всякакви други бои, предназначени за безвъздушно нанасене на база разтворител и на водна база. Тук е модел AR45 на Aero-Pro. Това е една много мощна тежка индустриална помпа, която е оборудвана с керамични топчета на клапаните. Пригодена е да пръска едни от най-тежките покрития в индустрията, именно цинковите покрития. Много е мощна, с дебит 17 литра в минута. Тук имаме 4 модела мембранни помпи, които са с дебит между 5 и 6 литра, а именно Aero-Pro R990, на Seraphimov Systems Spray RS 1000, Spray RS 900 и Spray RS 2200. Това са помпи, които са с дебит достатъчен да поддържат 2, а на по-малки дюзи и 3 пистолета едновременно работа. Тук имаме един казан, който е 60 литров. Той също е снабден с ролки за изцеждане на чували. Той е за по-малки обекти на работа, по-лесно преносиме. И сега елате да ви покажа моделите на Seraphimov Systems. Ще започнем с нашия флагман. Това е Boss 9. Тази машина е без алтернатива и смело смея да твърдя, че никой друг производител няма машина с такава мощност. Машината е тествана на 730 метра дължина на маркучите и се справя с 10 бара загуба в края на тази дължина на маркучите. Ако някой друг иска, може да пробваме всяка една друга машина, какво ще се случи с нея при тази дължина на маркучите. Това е Super 7, една машина, която е с статични уплътнения на помпите, която не износва цилиндри, справя се много добре с всякакъв вид покритие в строителството, работи много тихо и затова е много ценена от нашите партньори, които работят в Германия, в скандинавските страни, защото не се налага да изнасят машините извън обектите по време на работа. 9.0. Една машина с доста сериозна помпа, с много мощен двигател, която работи много тихо и много добре се справя с пръскането на тежки покрития. Другото характерно за нея е, че е оборудвана с последна серия контролен панел, който осигурява много стабилна работа и много плавна работа както на големи, така и на малък размер дюзи. Повечето машини, които са предназначени за шпакловане, те губят своята плавност на работа при работа с малки дюзи. Следващата машина е Spray RS63. Имаме вече много продадени бройки от нея. Машината работи много стабилно, има много дълъг живот на работа, преди да се налага да влиза в сервис. Оплътненията и помпата издържат страшно голяма квадратура. В момента я преработваме, за да стане още по-добра. Ще има нов външен вид, както и промени по управлението и по двигателя. Другият ми най-продаван модел, Spray RS60. Една прекрасна машина, която влиза в бюджета на машините от малката серия на другите производители като цена, но върши прекрасна работа както за боядисване, така и за шпакловане на малки и на големи площи. Spray RS53. Тази машина може да пръска в по-малки обеми шпакловки за майстори, които не взимат големи квадратури, а примерно се занимават с ремонти на някакви апартаменти. Тя е с много добра цена и за парите си върши прекрасна работа. Spray RS50. Това е една помпа, която сме подготвили основно да се справя с
по-тежки бои в индустрията и поради това, че сме я направили с керамично бутало, оборудвали сме я с керамични съчми на клапаните на смукателния и на буталото, тази машина е в състояние да пръска в индустрията цинкови грунтове, които са с съдържание на цинков прах и които са си доста абразивни, а също така и на някакви бои за защита на бетон или фасадни такива, които имат фин кварцов прах в тях. Не говориме за пясък, говориме за прах. Тук са ни машините, липсват ни два модела, изчерпани са, които са за пръскане на материали с зърнометрия до 3 мм. Това са моделчето PS100, PS500. Те са оборудвани с шнекови помпи и PS8, която е оборудвана с перисталтична помпа. Шнековите помпи имат по-голям дебит по време на работа, а перисталтиката е в състояние да качи материал до 20 метра вертикал. Основно тя се ползва при полагането на топлоизолации, тъй като позволява да се работи от земята, за нанасене на лепило-шпакловъчната смес, за обмазване на изолационните плоскости, а също така и за полагане на завършващата мазилка, дали ще е силикон, силикат, дали ще е суха или някаква друга минерална мазилка, няма значение. Същото можем да го вършим в по-малки обеми и с по-малка скорост, както с PS500, така и с PS100. Всичките ни машини са оборудвани с нашият компресор RS250, който е необслужваем, 4-бутален, изработени са цилиндрите изцяло от карбон и буталото. Два режима на работа, нормален на 3000 оборота и на тих, икономичен на 1500 оборота. Всичко се регулира посредством цифровия дисплей и тези полусензорни бутони. Сега ще ви покажем и професионалните машини, които стават за боядисване и работят с един пистолет. Започваме с двата полупрофесионални модела на AeroPro. Това е моделчето AeroPro 8626 и моделчето 8623NL и 8624N. Тук са вече по-големите модели на AeroPro R455, R450, R470, R488, R330. Един професионален модел на Seraphimov Systems RS2100, който е по-малкото братче на Super 7. И другата черна и синя серия на Seraphimov Systems. Това са моделите Spray RS 22SS и 22C. Разликата в тези два модела е, че тази, която завършва с C накрая, цялата помпа е облечена в керамика. Това е цилиндъра, това е и буталото в частта, в която се трие в уплътненията. Всичко е изработено от керамика. Те са с електромеханично регулиране на налягането. Следващият модел 3.2C и 3.2SS се различават по същия начин по своите помпи, но те вече са с микропроцесорно управление на налягането. Налягането се регулира от потенциометър, не от такъв механичен регулатор, и се изписва налягането на дисплея. 2.5, което е с малко по-мощен двигател от 2.2, има допълнително филтър за високо налягане по линията на боята. Това е един модел HSP 3950, който също е с механично регулиране на налягане. И това са си нашите първи модели, с които стартирахме преди много години. Това са PS501 и PS503, мембранните помпи, които работят повече от 18 години и много от техните собственици не искат да се разделят с тях, или ако решат да си купуват нова машина, всичките искат да е пак същия модел. Имаме няколко модела, двойномембранни помпи на AeroPro, които са с различен дебит. Те са предназначени да подават боята към пистолети с въздушна асистенция, когато се налага да се боядисват по-дребни детайли, да се боядисва по-финно на по-тънък филм, и една помпа AR25, която може да бъде също комбинирана както за боядисване, така и за подаване на по-тежки материали. Разполагаме с огромно количество дюзи от почти всички размери на най-различни марки и филтри за пистолети, с които покриваме на 100% търсенето за различните приложения.